понеже такива напъни за благото на човечеството, на обществото, винаги е имало. Например, Сам Алтман, основателя на OpenAI. Сам Алтман 2015 година с Илон Мъск правят OpenAI. Идеята безплатно да се подобри живота на човечеството, като се разработи изкуствен интелект, който да бъде в полза на хората, без да трябва да се плаща за това. Много алтруистично. Сам Алтман тогава звучи като един алтруист. Още един алтруист. Взети под ръка, Илон Мъск, който нали, също мнозина го боготворят като супер гениален. Те двамата основават OpenAI с капитал от 1 милиард долара. И какво се случва? Значи само 7 години по-късно OpenAI пуска ChatGPT. Естествено, пусна безплатна версия, за да зариби веднага милиони потребители. След това има вече и платена версия такава. И същия този алтруист Сам Алтман продаде дела си в OpenAI на Microsoft, които го интегрираха в своята търсачка Bing и в много своите продукти в офис пакетите си за много милиарди. Значи нещо, което започва с алтруистичната идея или поне с такова твърдение на полза роду, после виждаме в какво се превръща.